Днес е особен ден. Велик и трагичен ден за България. Ден, на който почитаме не само загиналите във войните за освобождението на България, те са около 200 хиляди, но и ден, когато трябва да почитаме и българите, убити от българи, пак за и в името на България. Защото ние, българите, сме се самоунищожавали с особено удоволствие и бруталност. Ние не сме антисемити или расисти, но ние сме антибългаристи. Време е за помирение. Време е за еднаква почет. И от двете страни, да ги наречем левицата и десницата, имат своите национални герои. Защото и едните и другите са убивали и загивали, вярвайки, че спасяват родината си. Ще ви дам няколко примера. 1918 година. Хиляди разбунтували се войници се насочват към столицата, за да търсят сметка за загубената война и поражение. Те не се движат като организирана армия, а като разгневена тълпа. Край Владая и посрещат преданите на царя юнкери от военното училище, въоръжени с голямо калиберни тежки картечници. Бунтовниците са разбити поголовно. Едните умират с викове да живее България, другите ги разстрелват, викайки за царя и отечеството. Убитите са стотици. 1923 година, 9 юни, след една седмица. В името на спасението на България, военните правят преврат и свалят законното правителство на БЗНС на Александър Стамболийски. На страната на военните пристигат и чети на ВМРО. Стамболийски е убит. Главата му е отрязана. В септември 1923 година комунистите и земеделците вдигат септемврийското въстание. Те са, както е казал поета, хиляди, маса, народ. Срещу тях застава армията и отново четите на ВМРО. Хиляди загиват. От тогава е изразът, че българите колят българи, както и турчин не ги е клал. Когато влизал във възстаналите северняшки села, за да потушава бунта, македонския войвода дядо Колю казвал: „Не бойте се, деца, дедо Колю леко коли“. 16 април 1925 година. Велики четвъртък. За да убият царя и военния елит, комунистите взривяват купола на църквата Света Неделя по време на погребението на убития малко по-рано генерал Константин Георгиев. Загиват 134 души, 12 генерала, 15 полковника, 7 подполковника, 3 майора, 9 капитани, повечето от тях герои от войните. Останалите загинали са депутати, обикновени граждани, деца. Това е най-големият атентат в Европа до взривовете в испанското метро. На терора в името на България се отвръща с терор в името на България, тъй наречения бял терор. Офицери от разузнавателното отделение на армията, РОД 2, организират наказателни тройки, които систематично унищожават лявомислещия български елит. Десетки депутати, комунисти и земеделци са застреляни като кучета около Народното събрание. Стотици са безследно изчезналите. Общо са убити и безследно изчезнали 25 000 души. Поета Гео Милев е изгорен в една полкова пеш. От него остава само стъкленото му око. Истинското е загубил, сражавайки се за България във войните. 1941 година. Клането над българи се разгаря. Появяват се партизанските отряди. Насреща им се създава жандармерията. За отрязана партизанска глава се плаща по 50 000 лева. Комунистите от своя страна убиват полицаи, офицери, генерали. Сега БКП въвежда системата на РОД 2 с тройките.
Десетки са терористичните тройки, които прочистват страната от хора, смятани от едни за фашисти, от други за истински патриоти. Идва 9 септември 1944 година и съветски опит в класовата борба. Хиляди са убитите от десно мислещия български елит. Така наречения Народен съд осъжда на смърт 2730 човека. 305 са осъдени на доживотен затвор. За сравнение, в Нюрнбергския процес срещу германските национал-социалисти са осъдени 19 човека. От тях само 12 на смърт. Така че не се питайте къде е български елит. Десните са убили левия елит, левия елит е убил десния. И от двете страни кариера правят тъпи, садистични хора, главорези. Жертва падат предимно интелигентните, умните, нормалните хора, които просто мислят различно. Мислят, че е време за помирение, за промяна. Не е нужно ГЕРБ и БСП да се гледат с омраза. Не е нужно Атака и ДПС да се дебнат като зверове. Омразата в името на България не е довела до нищо. Да вземем пример от Испания, от новата Русия. Там почитат и адмирал Корнилов и Чапаев поравно. Нека и ние кажем няколко имена за пръв път заедно. Никола Йонков Вапцаров, гениален поет, загинал за България. Генерал Никола Михов, български регент, герой от войните, загинал за България. 6 ястребинчета, Стойне на 7 години, Иван на 9 години, Надежда на 12 години, Димитринка на 11 години, близначките Цецка и Цветанка на 13 години, разстреляни от картечна рота, първо заровени и после изгорени, загинали за България. В Откровението на Йоан пише, че миг преди да дойде апокалипсиса и страшния съд, всички добри християни ще бъдат в един миг отнесени на небето. Дано така и между нас, българите, Бог отнесе омразата, злобата, завистта и недоверието.